Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През нощта над страната ще бъде облачно. Утре над северозападна България и високите полета ще превалява сняг, а в останалите райони предимно слаб дъжд. Дневните температури там ще са между 3 и 9 градуса. Над източна България и Черноморието ще духа слаб вятър от юг-югоизток, който в по-късните часове ще се ориентира от северозапад. Времето ще е облачно, като на отделни места ще има преваляване от дъжд. Над Южна България отново ни очаква облачно време с валежи от дъжд. Максималните температури в тези райони ще са между 8 и 10 градуса, в крайните югозападни райони около 9, за София ще бъде около 4 градуса. Над планините ще бъде облачно, по високите части и мъгливо. Ще вали предимно слаб сняг. Вятърът там ще бъде силен от юг-югозапад, който през деня ще отслабне и ще се ориентира от запад-северозапад. Област от ниско атмосферно налягане ще е причина за интензивните валежи от дъжд над по-голямата част от Западна Европа. В източна Франция валежите ще са от сняг. Над Германия, Австрия и Северна Италия ще бъде предимно слънчево и студено. В Южна Италия ще е облачно с краткотрайни валежи. От Унгария и Полша на изток времето ще бъде облачно с валежи от сняг. В Украйна и южните райони на Европейска Русия валежите ще са предимно от дъжд. У нас в понеделник валежите ще спрат, облачността ще се разкъса и ще намалее. В Дунавската равнина и източните райони ще духа до умерен вятър от запад-северозапад. Във вторник облачността ще се увеличи, но ще остане без валежи. Ще се появи вятър от югоизток и дневните температури ще се повишат. В сряда вятърът временно ще се усили, от югозапад ще започнат валежи от дъжд, които ще обхванат цялата страна. През нощта по високите котловини дъждът ще се премества със сняг. В четвъртък валежи ще има главно в източна България. Такава е нашата прогноза от мен, Тереза Атанасова. Приятна вечер!